сте готов в сърцата си и със сърдечна болка научихме за блажената кончина на светослиненски митрополит Юники. Нека Бог да го прости и вечно да бъде паметта му. Процедурата съгласно устава на Българската православна църква в член 84 линия 1 гласи, че Епархийският съвет уведомява за кончината на блаженно починалия митрополит Светия Синод на Българската православна църква, който определя и наместник на овдовелият митрополитски престол. Алинея 2 каза, че наместникът на овдовелият митрополитски престол управлява до избора на нов митрополит. Нека да бъде блажена кончината на високопреосвещеният сливенски митрополит Юники. Бог да го насени там, дето няма нито болка, нито скръб, нито въздишка. Вечна и блажена да бъде паметта.